Ето как се включват слушалките. Първо трябва да се инсталира апликацията Galaxy Wearable и трябва да отидете на Google Store, за да изтеглите. Ето тук е. Това е той, Google Play. Телефона е на руски, съм го направил, защото няма български, за да е по-лесно. И сега, като отворите това, пишете Galaxy Wearable App. Ето това е първото. Това. Инсталира се. И като се инсталира, го отваряте. Това е иконата Wear. Също така ще се появи... Ето го това. Тук е. Отваряте това. Отварят се слушалките. Пуска се апликацията пак. Напред продължаваме. И сега излизат веднага слушалките Buds Pro, Buds 2 Pro. Избира се това. Свързване се натиска това. Окей. Сега се изтегля още едно приложение. Като се изтегли, се връщате назад и отваряте пак Galaxy Wearable апликацията за слушалките, ето тази. И сега пак продължаваме напред. Избираме слушалките. Ето тези тук. Тук може просто да се продължи, няма нужда нищо да се прави. Да се съгласяваш на тези клаузи. Разрешава се сега в момента това. Даваш разрешение. Пак се дава разрешение. И пак се дава разрешение. И пак, значи 4 пъти до тук. 4 пъти се дава разрешение. Сега 5 път се дава разрешение. И сега 6 път окей. Тук се натиска Galaxy Buds Pro Manager, се избира това и се дава да. Пак се дава разрешение. Ето тук се разрешит уведомения, се включва това, дава се разрешение. Сега се дава назад. Пак назад. И сега се чака това да свърши настройка и вече слушалките са свързани. И сега, като се вземе едната слушалка или двете, се включва звуков като се сложи слушалката на ухото, се включва звуков фон. Така може да се чува отвънка какво става. Ако това не е включено, е изключено, няма да се чува нищо. Сега в момента нищо няма да се чува. А сега пък даже ще изолира съвсем звука, няма да може да се чуват дори и малки шумове. Трябва и това винаги да е включено на звуков фон. И тук са усилването на звуковия фон може да се регулира. Ето тук от това меню. И сега може да го правиш по-чувствително и по-малко чувствително. Също така това според мен трябва, ако не се чува добре с едното или другото из двете уши, трябва да се усили до край. Така ще се чува много силно, много по-силно.
като е сега лявата слушалка ще се чува много силно, сега и дясната, и двете в момента ще се чуват много силно и тук се регулира дали да е по-остър звука или по-чист, по-мътен или по-чист. По-остър е като е чист майче. Въпрос на претенцията, на който използва слушалките. Дава се назад. Значи това трябва винаги да е включено звуков фон, за да може да се чува отвънка. И усилието на звуковия фон ето от тук. И така допълнително може да се увеличава още повече звука, според колкото е приятно. Ако няма настройки за звуковия фон, за външното, допълнителни настройки за външното чуване, трябва да се отиде ето тук на настройки. Тук това ето третото предпоследно. И да се отиде после на Labs, ето това тук, Labs. И да се избере последното повишение на слушаността, последното меню. И усилие на фоновия звук. Ето това. Включва се. Сега се връщаш назад. Пак се връщаш назад. Пак назад. И ето сега това меню вече го има. Ако случайно го няма, това меню, трябва да се отиде ето пак. Ето тук настройки на ушников, на руски. Това. Третото предпоследно. После Labs. После повишение на слушаността. И трябва да се включи. Това в момента е включено, затова ако го натисна, ще се изключи. Сега се връщам назад, назад, назад. И ето усилие на звуковия фон. Работи. Иначе няма да е толкова силно. Няма въобще да е толкова силно чуването. Сега като е включено специалната опция, е много по-силно усилването. Ако телефона ви не е на български, а на английски, ето така изглеждат менютата с съвсем различни наименованията. Пак усилването на звука се казва Ambient Sound. Това ето сега е изключен, сега е включен, сега се чува отвънка какво става. И Amplify Ambient Sound, ето го менюто за допълнителните настройки на усилването. Лява слушалка, дясна слушалка. Сега много силно се чува отвънка и това ще помогне при нечуване. Това тук е за адаптиране. Като има и двете слушалки, може автоматично да адаптира чистотата на звука. Трябва само с двете слушалки да се сложи. Има някакъв тест, който може да се направи според човека, който използва слушалките. Но ето сега Ambient Sound е включен. Ето това е включено. Сега работят слушалките, усилването и настройките за усилване, допълнителните също са включени. Ако не са включени, пак третото предпоследно меню се отива Earbuds Settings, ето това, третото предпоследно. И Labs, Hearing Enhancements, третото последно. Extra High Ambient Volume трябва да е включен, за да ги има допълнителните настройки. Ето ако е изключено това, вече ги няма тези настройки за допълнително чуване. Има съвсем малко усилване на слушалките и няма допълнително налява, дясна и чистота, колко чист да е звука. И сега пак, ако това е изключено, трябва да се включи Earbuds Settings, третото предпоследно. Labs, Hearing Enhancements, последното меню. И Extra High Ambient Volume трябва да е включено. И сега назад, назад, назад. И ето го Amplifying Ambient Sound е допълнителните настройки за чуване. Менюто в момента се появи. Защото го включихме. И от тук се настройват. Това е. По принцип всички тези неща трябва да, без да ги правите, да са включени, но ако нещо е изключено, така се включват. Но в момента съм настроил слушалките, настроили сме ги да бъдат включени.
Така че само трябва да се сложат на ушите и ще работят, а ако искате да ги коригирате от телефона си, така се конфигурират допълнителните настройки. Но ако нищо не пипате, би трябвало да работят и да се чува, но тук това е менюто, което е много важно за допълнително чуване. И така, има го на руски в началото на видеото, сега на английски, според какъвто ви е телефона. Нали, нямаме български на нашите телефони, така че не можем да ви го покажем на български, но и менютата са по същия начин. Така че ще ги намерите. Ами успех!